На какво ще заложи 39-та национална джаз среща в Русе? 39-та програма ще заложи на 2 годишнини на едни много известни музиканти в българското пространство. Васил Петров, известният Васил Петров, става на 50, чества своя юбилей. Камелия Тодорова става на 60. Това са основната линия в тази годишния джаз фестивал. Асири Венци Благоев и Борис Петров квинтет с 3 млади музиканти, които никога не са идвали на русенска сцена. Ертен Димитров, Никола Горялов и Мартин Марков, който е преподавател в Музикалната академия. След това идва артистичния дет на Антони Дончев. Те случайно е кръстен така, защото работи с театрални групи и пише музика за театри и не случайно е кръстил и така своя оркестър. Театрален бенд Антони Дончев, след което първата вечер ще бъде закрита от Васил Петров в компанията на Ангел Задърски и Трио. Преди да ви кажа за втората, искам да анонсирам предфестивалната вечер, която ще се проведе на 20 и която се реализира чрез финансовата подкрепа на Русенска община, чрез програмата за финансиране на проекти в изкуството и културата. Това е един много важен концерт, специално за мене. Освен, че е под наслов джаз училище, има и втора заглавия. Участниците са бивши и настоящи ученици на професор Веселин Стоянов на Русенското музикално училище. По този начин май показвате, че ученето през целия живот, което прокламира Европа, е съвършено възможно в музиката и в частност в джаза. Да, разбира се, да. Винаги съм залагал на приемствеността и винаги съм казвал, че съм горд, че съм ученик на Русенското музикално училище. На сцената ще бъдат едни от най-добрите музиканти в България в момента. Антони Рикев, Радослав Славчев, Риверман, Светослав Неделчев, Козмо, Теодор Петков, Тото Пиано. Ще има и 2 прекрасни дами, едната по-малка, другата по-голяма на 10 и на 22 години. С така структурирана програма вие всъщност показвате, че Русе има своето място, като говорим за български джаз. И освен това, може би, че всъщност в джаза липсват такива поколенчески конфликти, както в другите музикални жанрове. Ами да, да, баща ми, едно от основните му слабости беше работата с младите хора. А и винаги, когато излезеше на сцената, споменаваше, че има 2 поколения, 3 поколения, сещам се за думите му точно сега. Да не забравя да ви кажа и за втората вечер, която ще се проведе на 22 събота. Тя започва също с нещо много интересно, където ще се свържат красотата на цветовете и магията на музиката. Откриваме с The Golden Project, неговия основател и основен двигател Тони Златанов, като на сцената ще има художник, който ще рисува под съпровода на тяхната музика. Преди 2 месеца бях на тяхния концерт и това е една разкошна идея да свържим тези 2 изкуства. Това е и втората нишка в джаз фестивала, тъй като в събота в 2 часа откриваме изложба на Васил Петров. Може би много малко от вас знаят, че той също рисува. Тя е под наслов Между графиката и джаза, която ще се открие 2 часа в кафе библиотека. Така че другата линия е музика и цветове. Така бих могъл да нарече и целият джаз фестивал. Втората вечер с настроената се качват 2 професори, професор Христо Йоцов и професор Марио Станчев, който е успял да стигне до титлата професор в Лионската консерватория в Франция. Той ще бъде наш гост. Много съм радостен и щастлив, тъй като от много години дори баща ми подготвяше неговото идване, той така и така не успя да дойде. Така че за първи път ще бъде на русенска сцена. Христо Йоцов, Марио Станчев проект, Рио, след което дългоочакваната 60-годишна на известната Камелия Тодорова закрива фестивала в компанията на прас асоциация Комбо с известните Михаил Йосифов и Верислав Стоянов. Как се развива пък джаз публиката в България? Множи ли се тя и какво е отношението и към тази музика? Какви са вашите впечатления като човек, който я следи по-отблизо? Ами, джаз публиката, моите впечатления от моето детство също, тъй като аз съм израснал в къщи с баща ми, който беше директор на фестивала 37 години. Тя се възпитава и е много похвално, тъй като ето се сещам за инициативи, които правят моите колеги джаза деца. Дали, тя се възпитава години наред тая публика. Джаза не е толкова лесно смелаема музика. Така че инициативи има от много страни. В Русе също поддържаме господин Джумалийски. Също така поддържа и възпитава младите в този дух. Така че за сега нещата се движат просто. Вървят напред и само напред. Лесно ли убедихте и звездите на това национално събитие, Камелия Тодорова и Васил Петров, да участват тъкмо на русенска сцена? Аз искам да ви кажа, че специално Васил Петров, който аз познавам повече от 25 години, и въобще всички джазмени казват с чисто
сърце е, че това е любимата им сцена, русенската джаз сцена, тъй като публиката е узряла, много е истинска, много е точно критична към изпълнителите. Така че това е една от най-любимите им сцени на всички изражения, дори на Васил Петров. На Камелия Тодорова също. Камелия Тодорова започна почти кариерата си също от част клубовите, които се проведаха преди 25 години в клуба на Дейците на културата. Така че първите си стъпки тя също направи